Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Сега един въпрос на Иван Георгиев, свързан пак с екипа на Уилямс. Няколко пъти вече говорим по различни теми, свързани с този славен тим. Въпросът е свързан с това дали наистина е имало нередности по качването, по работата на предното крило на автомобила и дали всички тези направени промени по тези елементи за първото състезание още в Австралия ще закопят екипа на дъното чак до 2021 година. Значи наистина Уилямс се появи не само по-късно на пистата в Барселона за предсезонните тестове, но се появи с автомобил, който не съвсем коректно отговаряше на правилата. Беше направена забележка, всичко сравнително бързо и лесно беше туширано. Гледна точка, например, на формата на огледалата, които бяха с прекомерно големи функции в разрязването на въздуха около кокпита, буквално като крила, с едно отваряне, което още миналата година FIA така обясни, че няма да бъде допустимо, и още по странно бе решението на конструкторския екип да направи конфигурацията на предното окачване с 7 елемента, при положение, че е реално допустими с 6. Сега да, кормилните штанги, които се явяваха като нещо като допълнителен елемент, влизайки вътре в рамената, след това нещата се така бързо можеше да се коригират, но самия факт, че се използваха допълнителни елементи над позволения брой, говори за това, че и правилата може би не бяха съвсем добре разчетени от техния екип още преди появата на автомобила на тестовете. И това също говори за ситуацията, в която се намира по принцип Уилямс в момента. По време на един от предходните отговори на ваши въпроси стана дума за начина, по който работеше Уилямс в последните 2 години, и за това на какво се надява екипа сега с връщането като консултант на Патрик Хед. Просто да, във всеки един от отборите се търсят по някой път решения, които са на ръба на правилата, и примерно един елемент, който те смятат за част от 6-те позволени елемента, FIA да го счита за допълнителен елемент. Това са тълкования на правилата. Може би не толкова, как да кажа, толкова ясно формулиран начин, по който се изгражда всяка една от тези структури, но факт е, че Уилямс наистина допуснаха страшно много грешки и че трудно ще се измъкнат от ситуацията, в която се намират в момента. Сега дали до 2021 година ще бъдат на дъното, трудно е да се прогнозира, но на фона на начина, по който прогресира, примерно дори отбора на Торо Росо, Racing Point с доста по-големи ресурси, мисля си, че ще им е много трудно да се измъкнат от дъното. Дали ще се повтори сега и с Джордж Ръсел сценария с Штофел Ван Дорн в Макларан, т.е. да не може да покаже абсолютно нищо от таланта си. В огромна степен се страхувам, че това е факт, защото Джордж Ръсел демонстрира изключително ниво през миналата година. В крайна сметка победи и Ландо Норис, победи и Алекс Албън, демонстрира изключителен талант, който талант сега няма как да видим в автомобила на Уилямс. Така стана и с Сергей Сирокин, между другото, и хората от S&P Racing, с които той е пряко свързан, имаха своите пълни основания да упрекват Уилямс за това, че колата им е толкова ужасна. Те все пак даваха една най-малка сума пари за неговото участие, че той по никакъв начин не може да изяви себе си. Тъй че жалко е наистина, че Джордж Ръсел попадна именно в Уилямс точно сега, по време на тестовете, сядайки в колата на Хамилтън, записа най-доброто време в Бахрейн. Веднага. Просто колкото и условни да са тези резултати, все пак скоростта е на лицето. И че жалко е, но е факт.
че по подобен начин може да се провали една кариера на млад пилот. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.